Направо на... Чекат госно дружство са събирали. Митън, другарка бе, ми нема време, Петър Вода. Нема, не свободно. Абе, вика там и майна он хотел, нещо слава и газите. Това тук вино ли е или сок? Вино. Любе, ки се напиеш нещо? Не, че ми стане лошо, леко е пил. Хай, не дама нищо. Не па да... Не пием ние нищо. Там, това работи. Сега трябва да сглътвам. Това е лошо, защото няма никой да е... Ай, Вася, у исто време я си ти. И аз се снимам, да знаеш. Си изтера се. Не, такова слика. Хай за периодата лесно. И аз на телевизор. На тебе ти скиснува жена, не па на... Забравяне да ми драма за другите. И аз снимам. Камерата. Добър. Добър. Ти имаш и яка камера. Ойна там яз да видиш. Аз снимам. Не, бе, си Ако бил по-близко там. Това се малечки прави, не прави големи. Знаеш